целия курс. Ако се борите с натрапчиви мисли, знаете колко изтощително може да бъде, когато умът ви се превърне в чупена плоча, която повтаря едни и същи тревожни мисли отново и отново. Сякаш някой е включил радио в главата ви на една станция, която пуска само страшни новини и не можете да намерите копчето за изключване. Заключих ли вратата? Ами ако има мрак? Какво ще стане, ако причиня вреда на някого? Тези мисли идват без поканата ви. Остават въпреки усилията ви да ги прогоните и се връщат точно, когато мислите, че сте се освободили от тях. Днес ще научите не само как да спрете да се закачате за тези мисли, но и как да ги трансформирате напълно. Ще ви въведа в най-мощната техника от цялата ми практика – дневника на мислите. Техника, с която съм помогнала на стотици клиенти да преструктурират мисловните си шаблони от корена. Тази техника остава за цял живот. Готови ли сте да превърнете хаоса в ума си в организирана, управляема система? Готови ли сте да станете господари на собствените си мисли?